السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आमीन। मैंने सहाबा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के वाक़यात और रवायात का सिलसिला शुरू किया हुआ है। Аз последователите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и на техните случки съм постоянно избрал тема, че ще говоря. Това днешния хутбе, това ще бъде последното хутбе, че да разказвам случките от последователите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Аз съм казал на нашите организатори, че ако някой случка е останало, после пак може да ви разказвам. Това е случайно, че тези хутбета в февруари месец свършват и на които случки свършват тази тема. И с това тема е свързана с Хазрат Муслим от втория халифа. Една-две случка съм разказал на миналото хутбе и днес почти всички случки, които са свързани с Хазрат Муслим с Хазрат втория халиф са свързани. Всички са свързани с него. След 5 дни ден на Муслим Мауд ще празнуваме. 20 февруари празнуват ден на Муслим Мауд. Това затова не празнуваме, че Хазрат Муслим Мауд бил роден. Това, което предсказание е било на 20 февруари, който Аллах Таала е дал на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, тази ден е избъднало това предсказание. Тази предсказание избъднало е и това е това е едно велико доказателство за Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху втория халиф още не е бил роден, когато това предсказание той е получил от Аллах Таала. Тези случки, които ще ви разказвам аз, в това има Аллах Таала е показал знамение за хилафът, за вечния хилафът. Тези хора, които са влезнали нови в джамат Ахмадия, Аллах Таала е водил на тях по правия път, който Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху втория халиф, който е прекарал своето време за хилафът. На много трудно време е било началото, още е почнало един раздор
големи ходжи, които учени хора в ислам бяха. Те бяха близки на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Те са разделили от джамаат, взели са цялото богатство на джамаата и после на различни места, различни време те са създали интриги в джамаата и на всяко време Аллах Таала е помогнал на Хазрат Муслим Мауд. Този велик халиф на всеко оправиле с всяка една интрига и всякакъв проблем. Аллах е бил с него и слава на Аллах Таала. Същия накрая тази джамаат е напреднала, който Аллах Таала е подкрепили, Аллах Таала е помагали и тези хора са били свързани с хилафът. Тези, които случки аз съм избрал, те са тези. Хазрат Шейх Мухаммад Исмаил Сахеб е разказале, че той 1994 година е правиле бед. Той е казале, че аз съм гледал в сън Хазрат Халифатул Масих Аввал, когато е бил жив, аз тогава съм гледал сън. Този сън е бил свързан с втория халифа, когато Хазрат Халифа Аввал е бил наранен и тогава е бил болен, разболял първия халифа. Тялото се надува заради не добре кръвно обращение или корема се разболява. И тогава той е казал, че аз съм гледал сън, че аз съм първия слуга и съм слагал ръката на Хазрат втория халиф. И тогава аз съм казал, че аз не съм разбрал. Тогава втория Хазрат Шейх Якуб Али Ирфани Сахеб е казал, че той е получил видение, че Хазрат Мирза Махмуд ще бъде втория халиф. Хазрат Амир Мухаммад Хан Сахеб предишните случки също съм разказал. Амир Хан Сахеб някой писал, че неговото име е било Амир Мухаммад Хан Сахеб. Този, който е писал и едно писмо е писано, че истинското име личи, че Амир Мухаммад Хан е неговото истинско име и той е 1903 година той е правиле бед. Той казале 23 ноември 1913 година съм гледал едно дърво и на дърво имаше някакъв плод и то много силен вятър е било и толкова шумили са неговите плодове и листя и никой не можеше да слуша. Тези плодове са били сухи и тогава дъжд е валяло и всичките сухи плодове са паднали. Тогава в съня на него се казват, че дявол къщата е срутена и сега ще има една прекрасна градина и ще има плодове. И един човек е посочил и казал тези сухи плодове, че ти защо си наричал това, че дяволска къща е срутено. И той е казал, че аз не съм казал, това е казал обещание Месия, че тези сухи плодове са на къщата на дявол. Тогава аз съм слушал един глас. Той казва, че този човек е рецитирал предсказанието на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам пред хората и за тях хората чувствали със спокойствие и са радвали. И той казал, че Алхамдулилlah, този сън е било точно и Молви Мухаммад Али Сахеб, който е дигнал голям шум, той е разделил от джамата, даже от излезнал от Кадиян.
След това Ахмадия джамаат чрез втория халифа в цял свет е било разпространено. Хазрат Амир Мухаммад Хан Сахеб е казал, че 24 февруари 1912 година аз в сън съм гледал, че Хазрат втория халиф ми е казал, че това, което предсказание е било на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, това, което сън разказват, този сън е било сънувале във времето на първия халиф, че когато Мехмуд ще идва, тогава ще седи на короната и ние Джордж Петия ние мислихме и Мубарак Мауд означава Сахабзада Мирза Махмуд Ахмад, значи втория халиф. И после съм мислил, че времето на него хилафът трябваше да бъде в него време някакво много голямо знамение. И тогава разбрах, че и знамение ще избъдне. Хазрат Халифатул Масих Аввал лицето е било много радостно. И аз съм казал, че аз мислих, че Мауд ще идва, Мубарак, благословен Мауд ще идва някъде далечни години, но в съня си мислих, че халифа, който е Хазрат Молви Сахеб, Мия Сахеб, как ще бъде халиф. И тогава разбрах, че Хазрат Халифа Аввал няма да стане много стар, защото любимите на Аллах не стават много стари години. Не живеят много стари години. Някой казва, че Мауд, въпрос дигат за Мауд, на него Аллах Таала е казал в съня си. Хазрат Хайрдин Сахеб, който е правил бейт 1906 година, той е казал, че аз съм гледал един път в сън, че втория халиф, Хазрат Халифатул Масих Сани, Айядахуллахул Масих Сани, ръцето е било много дълго. Около 55 фута дълго е станало неговата ръка. Това означава, че Аллах Таала е дале на него много голяма сила, че никой не може да спори с неговата сила. И същото време гледам, че лицето е на него към запад и една много малка стена той седи и той е плакале. Аз съм казал, че Хазур, защо плачете? И той казале, затова плача, че хора да не ми правят своя Бог. Хазрат Хайрдин Сахеб също е казале, че няколко дни са минали, че аз съм гледал един сън, че Хазрат Халифатул Масих Сани, Айядахуллах Таала, на хората раздава писма. И тези писма са на тези хора, които място има на небето. Те на всеко ниво ранг, който е, те дават писма. И аз попитам, има ли място за мен в небето? И има ли някой място за мен в небето? И той казале, да, има място в небето за теб също. И тогава аз съм разбрал, че каквото съм мислил, това всичко е от светлината на пророчеството. Хазрат Халифа Нуруддин Сахеб Сакна Джаму е казале, 1991 година декември той правиле бейт, той казале, че 1901 година аз съм гледал едно дете, хората обичали на него и аз съм дигнал на него в ръцете. Той е било много малко дете, но хората казват, че той е 43 години. Тогава съм разбрал в съня си, че това дете, който е, това е Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад, синът на обещания Месия. 1931 година той е биле 43 години и това е в поезията на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че твоя любим ще бъде моя син и в това числото едно посочи към 31, че Алиф, Же и Каф, когато се изважда числа, това означава 31.
И от духовния начин пророк или избран става човек от след 40 години и за Хазрат Рехемдин Сахеб Рази Аллах Таала анху, баща се казва Джамалуддин Сахеб, той е правиле бейт на 1902 година, че времето на хилафът, втория халиф време, аз съм гледал сън, че молви Мия Сахеб, че втория халиф и молви, той е седнал с него, с Мухаммад Али Сахеб. Аз гледах, че молви Мухаммад Али Сахеб е намалявал тялото и лицето и е станал като едно дете. И Хазрат Мия Сахеб е станал много висок и голям и лицето е станало много красиво. Тогава аз съм очудвал, тогава всичките съмнения са били излезнали. Някакви съмнения са било и той е казал, че сутринта аз правих бейт, защото всички съмнения са изчезнали. Той е казал, че тези дни преди хилафът, Хазрат Амирул Моминин, халифатул Масих Сани, втория халиф, трябваше да отиде на хаджлак. В тези дни аз в сън съм гледал, че мусулманите са обиколени от неверниците. Когато нямаше никакъв начин, тогава от нас един човек е летяло към небето и донесели със себе си много силна войска и те са нападнали на верниците и те са избягали. Аз съм разказал този сън когато втория халиф е бил в Медина. Аз съм изпратил писмо и аз съм казал, че който е отишъл на небето, това означава вашия пътешествие за хаджлак и за това силна войска означава, че чрез вашите молитви ангели ще слизат от небето и чрез ангелите Аллах Таала ще унищожава на неверниците. И аз мисля, че тогава Хазрат втория халиф, когато върнали от хаджлак, тогава в масджид Джамия Нур той е разказал моят сън. Хазрат Амир Хан Сахеб е казал, че 20 февруари аз в молитва на Иша съм молил, че о Аллах, на мен ми показвай Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям и Хазрат Масих Мауд алейхи салам и другите набожни хора да срещам в сън. Когато съм спал, тогава какво гледам, че много религиозни хора, избрани от Аллах, са събрали в едно празно място и те са молили и пред Хазрат Масих Мауд алейхи салам и пред мен има светя от джасмин и ние чувстваме мирис. И тогава Хазрат Халифатул Масих Сани е казале, че малко по-далече трябва да бъде малко по-далече от нос, за да чувстваш по-хубав аромат. Хазрат Мир Сахеб е казале, че 1913 година декември аз съм сънувал, че такива къщи съм гледал, че под къщите имало море и къщите трябваше да потънат в море и това е избъднало, когато враговете са отказали от хилафът. Той казал, че февруари 1913 година аз съм гледал, че аз качвам на стълби и след мен има на съпруга на втория халиф и когато аз съм погледнал когато съм гледал на съпругата на втория халиф, аз съм притеснил. Тогава Хазрат съпругата на втория халиф е казал, не страхувайте си моето дете. И след това на едни стълби съм минавал и съм влезнал в една друга къща и тази къща е била на Хазрат Масих Мауд алейхи салам къща. И какво гледам, че семейството на Хазрат Масих Мауд алейхи салам са ми избрали като слуга, но това заплатата е било много малка, но аз пак съм решил и един човек ми пита, че преди заплатата ти е била много добра, защо си поставил тази работа. И аз съм казал, че измамил моя шеф на мен
И той ми пак попитал защо си закъснял. И аз съм казал, че моите гости са били болни. Затова на Хазур съпруга казала, да, когато грижиш за някой болен, тогава може да закъснява. След това гледам, че няколко души влезнали са на домата на Хазрат, в къщата на Хазрат втория халиф и те искат нещо лошо да правят, а моите ръце имаше сабия и аз съм изгонил чрез сабия на тях. Един човек пак влезнал с сабия и аз с моя сабия съм резал неговата сабия. Той оплашиле, няколко хора са обиколили на Хазрат втория халиф и аз съм изгонил на тези също хора. И един още човек, който искаше да създаде раздор, аз исках да убия на него, но той назад вървяле и аз също вървял съм към него и докато аз съм убил на него. И когато влезнал съм вътре в стаята, тогава съпругата на Хазрат втория халиф и втория халиф са ми дали мляко да пия. Един човек гледал, че аз пия мляко и той ми попитал, защо пиеш мляко? И аз съм казал, че млякото е много хубаво. Тогава съм отворил очите, събудил съм и това чрез писмо аз съм изпратил моят сън на Хазрат Халифатул Масих Сани. И той изпратил отговор чрез личен секретар и той казал, че ти ще служиш на религия нещо. И тогава 30 април пак съм писал писмото на Хазур, на Хазрат втория халиф, Съйедна имама на Хазрат Амирул Моминин, асаламу алейкум. И съм писал в парсийски език една малка поезия за Хазур, за добрите желания, че тези хора, които са срещу джамаат и полицаите, аз притеснявам и после съм гледала, че една група е било срещу Хазур и аз съм убил на техния главатар и съм изгонил цялата група. Тогава Хазур казал, че писал отговор, че Аллах Таала ще ти даде отговор. И тогава аз съм писал, че аз очаквам, че нещо да служа на джамаат, но аз не знам как да служа за религия, освен да моля на Аллах и помощта на Аллах. Аз се моля на Хазур, че молете за мен, че Аллах да забравя моите слабости, Аллах да ми даде, че аз да служа на джамаат. Той е казал, че Алхамдулилlah, че след 7 години моят сън е избъднало дума по дума. 1924 година аз съм отказал от моя работа, аз съм бил офицер и защото заради няколко причини той ми е казал, че аз също отказвам от работа и ти също оставай. И разбрах, че този офицер ми е казал, че измамиле 90 рупи аз тогава получавах заплата, но сега получавам в Кадиян за джамаат работа, който върша само 20 рупи получавам. И това най-вече на 1906 година аз сега гледах на раздор на Хваредж и Аллах ми е дале възможност да много да моля и Хаким Мухаммад Ата Мухаммад Сахеб, който е правил беят на 1901 година, е казал, че Хазрат Халифатул Масих Сани рази Аллах Таала анху почти един месец преди Хаким Сахеб от Шадра е дошъл на моята къща и казал, че
Айде да говориме нещо за Мухаммад Али тема. И аз също съм бил с тях и в джамията като приятели с Хаким Ахмед и Молви Мухаммад Али Сахеб са говорили. Около 15 минути са водили тази дискусия, и че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е бил пророк или не. След това ние сме върнали в нашите къщи. Вечерта съм молил, че о Аллах, Молви Мухаммад Али каквото е казале, това нещо личи, че е истина. Значи някакво съмнение слагале в сърцата този човек. Грижи за моето сърце. Аз съм сънувал, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам същата вечер е притеснен и дошъл е бързо. И аз съм гледал, че един човек, който грижи за гълъби, и той гледа ядосено към един другия човек, който също грижи за гълъби, и неговия гълъб е отишъл на другия човек, и той Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че ти да не отиваш на Пегам билдинг. И тогава аз съм отворил очите и доктор Абдул Гани Кадък Сахеб е казал, който правил бейт на 1907 година, че време е минавало и Хазрат Халифатул Масих Аввал, първия халифа, починал. От Найроби хора всички са правили бейт, но аз и Мухаммад Хусейн Сахеб покойник и Хаджа Камруддин Сахеб покойник не сме правили бейт. Трима души не сме правили бейт. След това аз съм отишъл в Хиндустан, в Индия. Тогава аз съм откъснал съм от работа и война е почнала и аз съм бил в Хиндустан, в Индия. И тогава получих работа в медицина. И тогава аз съм отишъл в Пегам за града. И там аз съм молил. И там съм слушал тълкование на Корана и различни дискусии съм слушал. Доктор Мирза Якуб Сахеб съм попитал, че кой е прав в тази дискусия. Тогава доктор Сахеб покойник ми е казал, че всички умни хора са с нас, тези всички разумни хора са с нас. И в тези дни Хаджи Мухаммад Муса Сахеб, в същите дни аз съм отишъл в Хаджи Мухаммад Муса Сахеб и той е бил редактор и различни дискусии сме водили. Мунши Сахеб някога е говорил силни думи. И аз съм мислил, че Мунши Сахеб е говорил силни думи, малко сериозни думи. Аз съм мислил, че това е неговия навик. Един път Мунши Сахеб ми е казал, какво отиваш на Пегам за града? И аз казвам, отивам да слушам тълкованието на Корана всеки ден. И той казал, да всеки ден там отиваш, днес с нас да тръгвай да слушаш Коран. В тези дни Мия Чирагуддин Сахеб намаз е било и там е било тълкование. Това на Хазрат Гулам Расул Раджаки е дал обяснение на Корана. И тогава в Саякул първия ръку на втория част е било обяснение. Молана Раджаки Сахеб много постоянно и много гладно тълкуваше Коран, който никога не съм слушал. Тогава аз съм гледал лицето на Хазрат Молви Сахеб, мислих, че това е някой земеделец. Какво ще тълкува той Коран? Но очудвах, че Молви Сахеб така тълкуваше Коран, че като едно море има в него за знанието. И така аз съм хвалил пред този човек. И той е казал, че вашия Мухаммад Али Сахеб е учил при този човек, който аз ще ти видя, ще ти вода. Аз съм гледал тогава един сън, че една джамия е била така, който от Батала джамия е била. И аз съм седнал в джамия и съм мислил, че някъде да вода да взимам и да правам абдес. Тук там съм гледал и гледах, че няма там вода. И съм мислил, че вода няма в джамия.
И после съм търсил, излезнам съм от джамията и съм търсил водата и гледам, че една още джамия има, както е на Пегам заграда джамия, има там вода и аз съм отворил чешма и тогава съм гледал, че първо бистра вода е дошло, след това като малко мътна вода е дошло. Като на английски е кай, като мътна вода е излезнало като нещо и това е паднало на моето ръце и аз съм казал, че това е мръсна вода и е вече свършило. И това първата джамия, която е била, аз съм мислил, че пак да върна на първата джамия от и това, което стена е било висока, аз съм качвал на стената. Тогава доктор Мохаммад Сайед Шах Сахеб е хванали моя крак и казали, защо си дошъл той тук. И мисля, че той това говори за тази джамия, за където той правише абдаси. Аз съм казал, че повече не идвай тук, защо си дошъл. И аз съм върнал към първата джамия и там е било едно много чист извор и гледале и Хазрат Молви Гулам Расул Раджи ки Сахеб е говориле, Разиаллаху таала анху е говориле за хадис книга. И книгата е била много красива. Аз съм мислила, че тук е толкова много вода и бистра вода и аз не знаех, че тук имало вода. И когато съм дигнал ръката след вземане на абдъс, тогава Молви предишния джамия ходжа е дигнале едно момче е дигнале сабия към мен и аз съм чувствал, че това е заповед от втория халифа и след това е било малко по-различно, че аз имам в моя ръка има сабия и малки момчета има с червена униформа и черна униформа и дни са били на Мухаррам месец. Аз съм хванал сабия и казал съм изчезвайте от тук. Тогава аз съм разбрал, че моя син Абдул Гафур син има къща и аз съм искал да влизам в къщата. Тогава полицаи са дошли и те правят проверка и аз съм мислил, че тази сабия, който е било с мен, при мен без лиценз, но те са дошли да вземат. Тогава аз съм мислил, че тази сабия съм донесъл от Африка. Няколко приятели съм разказал и може би мистри Мухаммад Муса Сахеб ми е казал, че ако си убил в съня, тогава ти никога няма да бъдеш лицемер. Лицемерието трябваше да изчезне пълно от теб. И след това аз съм правил бед и винаги съм напреднал в религията. Хайрдин Сахеб, Хазрат Хайрдин Сахеб е разказале, че когато раздор от Храр е бил, тогава аз съм гледал, че Хазрат Амирул Моминин един човек Юсуф е легнале до Хазур и другата страна един човек Шер е легнале и тогава Алла ми е казале, че да, тези хора са той е Юсуф и хора ревнуват от него, но с него има Шер, означава лъв. Затова тези хора, които ревнуват, те не може да правят нищо против него. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам поезия е било, че Юсеф е паднал в кладенеца и в кладенеца Аллах е слушал неговия плач. Хазрат доктор Немат Хан Сахеб е разказал, че 1889 година той правиле бед и в тези дни той е казал, че аз съм бил в вакансия в къщата ми. Аз помня се, че едно писмо той е писале и Хазрат Молви Гунам Хусейн Сахеб Пешаври той говориле за него, че той е биле тъст на Хазрат Мирза Баширудин на втория халиф. Той началото не правиле бед и той е получиле писмо и той казале, че заради че откажи от бета.
че от втория халиф бейт откажи. Защото аз съм бил много близък на него, с него не съм разбрал и аз съм писал в Пегаме Сула, но това е благословението на Аллах Тала, милостта на Аллах Тала, че хандане, че семейство на пророчеството, каквото съм мислил, никога не съм обиждал за Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, за втория халиф, никога не съм говорил някаква обидна дума. Това е било дълго време моето състояние. Аз съм влезнали в техното събрание и това, което аз съм говорил, Молви Гулам Хусейн Сахеб, началото той не правиле бейт на 1940 година, той правиле бейт и после е джебеле в Кадиян. Той е казале, че един-два пъти съм отишъл в събранието 1930 година. Аз съм сънувал, че една много голяма къща има, като и до него е имало река също и много вода е била много висока и гледам, че Молви Мухаммад Али Сахеб, гледам, че той е черно лице и бяло лице и съм мислил, че първо времето на обещания Месия той е биле по-добре и после след смъртта на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам неговото лице е било черно, значи в лошо състояние. Аз 1932 година аз съм бил вкъщи и доктор Мухаммад Юсуф Сахеб, който ми е роднина, той е писале, че бързо идва и в Кадиян, защото аз трябва да тръгвам в Америка и ти ще построиш къщата ми и ти ще грижиш за къщата ми. Тогава аз април 1932 година съм отишъл и моето семейство е било с мен и ние сме гледали много очудвано ново небе и новия свят, влезане на участване на молитви постоянно, хутбета и речи от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, каквито съмнения хора са ни дали, това бавно са изчезнали случайно. Аз от Кадиян съм отишъл на Надио, тогава Маша Мухаммад е дошъл, той е в разговор ми е казал, че прави бейт. Аз съм правил бейт, формуляр попълвал съм и всички съмнения са изчезнали от сърцето ми и Аллах Тала е бил милостив към мен и като мен грешен човек Аллах Тала пак ми е дал живот, иначе моето приятели още са в загуба. В сърцето мислят, че ние сме грешили, но пречи на техното богатство и това е техната ада. В ада постоянно горят. В сърцето иска, че да приемат на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, но от гордостта не може да приемат. Аллах да даде на тех правия път. Към мене Аллах Тала е бил милостив. Почти 2 години са минали, че един път сънувал съм, че от небето слиза един златен ковчег или съндък и е спирало над земя и че аз съм летял и съм хванал този съндък. И когато съм хванал, от цял свят съм слушал един силен глас, че ислам да бъде победителска религия и Hazrat Mia Sone Khan Sahib Raziyallahu Ta'ala anhu разказали, че май 1983 година, когато е било раздор на Ехрар, тогава аз много съм молил и постоянно съм рецитирал Друд Шриф. Ехрар са били срещу джамаат, много са дигнали шум. И аз съм молил, че Аллах грижи за моя Месия. И тогава аз в сън съм гледал Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Какво гледам в съня си? 4 камили са били и на всеко едно камила Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и Хазрат Абу Бакър също седи върху тези 3 камили, върху една камила и другите 2 камили последователи са седнали
Hazrat Muhammad sallallahu asam kazal, Hazrat Muhammad sallallahu kazal Sone Khan, tisi dušel, ajde utivej i bavno da utiveš, za da strahovat враговете от теб. Тогава аз съм тръгнал 10 крачки напред. Тогава Хазрат Мухаммад салам е казал, че Соне Хан назад върви, защото шумът твоето стъпки. Соне Хан е слезнал от Камила и когато стигнал до джамия Мубарак в Кадиян, тогава всички последователи са слезнали от камилите. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam е влезнал в джамията Мубарак в Кадиян и тогава всичките последователи също са влезнали и тогава един прозорец, който е било в джамия Мубарак, той е влезнал от прозореца в къщата на Хазрат Халифа Сани. Тук спира неговия сън. Неговият сън тук спира. Хазрат Хайрдин Сахеб разияллаху таала анху е разказал, че един път аз съм гледал, че Амир Кабул е казал, че аз съм изпратил моите пари и след това аз също ще идвам. Кога мистри са създали раздор, това е било вътрешния раздор в Кадиян. Тогава аз съм гледал, че Хазрат Халифатул Масих Сани на небето прави разходка и значи в съня си Аллах Таала е казал, че неговото ранг и ниво е толкова високо, че той разходка прави на небето. Че земни хора колко искат може да вредят на него, но не може да вредят, защото неговите крачки върват към небесата и Аллах Таала грижи за него. Това е Хазур ал-Ислам поезията, че тези, които живеят на небесата, земни хора не може да вредят. Хазрат Мия Соне Хан Сахеб е разказали, че сега аз за истинския доказателство за втория халиф да разказвам за хилафът. Когато раздор е било на мистри, тогава хора са говорили много срещу джамата. Аз съм молил, че Аллах, моя водач сгрижи за моя водач. Той е синът на обещания Месия и много дружрив съм правил и сура Фатиха съм рецитирал и съм правил молитва и тогава в съня си гледам, че един човек е дошъл при мен и казал, че към изход Мурда село са дошли ходжи и казват, че ахмедиците ще унищожаваме. И бъркат и аз, Соне Хан Сахеб е казал, че аз и бъркат Али Ахмеди и Фатех Ахмеди в съня съм тръгнал към ходжите и когато ние сме пристигнали Моза Панд селото сме пристигнали, тогава времето е било на асър намаз и аз на имам съм станали на двама са молили зад мен, тогава Ширик сам и Гулам са дошли и аз съм гледал към небето и на небето има два луни. Едната е много красива и другата е като квадратен луна и няма никаква светлина. И когато аз гледам, че в него има вече почва светлина, че това, което втория луна е било точно така светлина, аз казвам, че тези две са еднакво светлина има. Първата луна е била на Мирза Сахеб, Хазрат Масих Мауд ал-Ислам, втория, който сега е станало светлина в това е синът на обещания Месия, втория халиф. И както аз съм казал, че в Мистри също имаше много голям раздор. Хазрат Халифатул Масих Сани и много мръсни обвинения са слагали и са правили дело срещу него. Малко да ви обясна, че често хора не знаят тази раздор. Накратко, Хазрат Халифатул Масих Сани, втория халиф, е разказале, че това дело срещу мене са правили, че аз съм избрал някои души, че те да убиват на някои души. Те са тези хора, които са срещу мен, който е група. Второто дело това е, че да дам гаранция, че повече такива неща няма да правят. И той писале, че къде може да убивам, аз никога не съм говорил лоши думи за тях и никога не съм лоша молитва правил съм. Но те са съмнявали,
и някои души, които са лоши обвинения са били срещу мен, мислил съм, че срещу тях трябва. Те са мислили, Хазрат Халифатул Масих Сани, тези хора са мислили, че Хазрат Халифатул Масих Сани срещу тях нещо ще прави. И те са създали в вестник също някои много лоши думи са говорили и обвинения. И след това Хазрат Масих Мауд е казала, че тези хора, които в морално падат доле, те искат да отмъщават и затова такива думи те говорят, че аз съм виновен или аз искам да убия на тях. И много мръсни обвинения са слагали, но Хазрат Масих Мауд, втория халиф, не даде никакъв отговор в историята на Ахмедият. На кратко резюме, който е писано, че успехи на джамата и на втория халиф на всекъде уважение и той е станал всякъде известен. Те не може да гледат това и са ревнували и са били против него. И заради това те в Кадиян някои мистри, който Месин Сония магазин работиха, те са в един вестник Мубахла, име се казва на вестник Мубахла, срещу Хазрат втория халиф много безсрамни обвинения са писали и като една буря е било срещу джамата от тях. Това е било една много голяма пропаганда и че зад този пропаганда е били са враговете на ислама, враговете на Ахмедия джамат. Те са използвали всекакво оръжие, че да някакъв начин да вредят на джамата. И много ясно всеки един разбрал, че те в морално колкото са ниски и там също е лечило, че Хазрат втория халиф колко е бил достоен, постоянен и уважен и търпелив човек. И в много вестници са писали, че тези хора на морално са паднали. Хазрат Халифатул Масих Сани е в своето речта казале, че такива неща са свързани с джаматите на Аллах. Не трябва да притесняваме от тях. Нашия задължение, че ние да работиме, никога не трябва да притесняваме от враговете. Каквото е на Аллах Таала сам дава победа. Аллах Таала сам грижи на своите неща. Ако джамат Ахмедия е било от някой човек прави на джамат, тогава как може да върви до това степен? Аллах е създал това джамата и Аллах ще грижи и Аллах е грижиле и той после ще грижи. Аллах Таала ми е казале, че величие и мира и изпълнение времето ще дойде и враговете ми казват, че твоя джамат няма да напредва. Но аз казвам, че моя Аллах Таала ще ми създаде успеха и накрая тази раздор е свършило и власт е помогнале и тези власт, който помогнале на лошите хора, тази власт е било променено и този раздор е изчезнало и сега, който някога плануват или пропаганди срещу джамата правят, ако властите помагат на тях, тогава тези пропаганди стават срещу властите. Аллах Таала на джамат всекакъв раздор да пази и Аллах Таала да ни показва успехи и тези последователи, които сме говорили, Аллах Таала да даде много добро място на тях в рая и винаги на техните поколения Аллах Таала да даде че техните поколения да напредва в джамата и на джамат всекакви Аллах Таала да сел джамат да пази на всекакви раздори и от лоши неща и Аллах Таала да даде на всеки член от джамат, че да има силна връзка с хилафът. Днес също на намазе джаназа гаиб ще правим Мукаррам Сардар Мохаммад Барвана. Той е от Джанг 2013 година. 13 година 7 февруари той е починал. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Ахмад Хан Барвана е неговия баща.
Barwana Thatha Shehre Sajitali Hazrat Khalifatul Masih Sani vreme неговия той е правиле беет, тогава той е биле тогава 10 години и голямо желание е било от малки години той е проповядвале до края на живот той е проповядале. Не нямало толкова образование, само основно образование, но Хазрат Масих Мауд алейхиссалам книгите на халифи много внимателно е челе в като село хора. Той е така е подготвиле на себе си за доказателство на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и на халифите, че хора много внимателно са слушали различни места от джамаата, отишеле като проповедник и въобще никога не страхуваше, никога не мислеше, че кой е пред него и между враговете без да страхува и отишеле и проповядвале някога враговете говорят на лоши думи срещу неговата дискусия, но никога не е притеснявали. Хора често са разбрали неговия характер и никога не къде и то да изпращат или кое време той никога не е отказвали, даже всичко е оставиле цялата работа и отишеле за неговия един син е Барвана Сахеб, проповедник в Сералион и единствения син е. И той е писале, че един път баща ми е биле с мен и цел вечер той един приятел е обяснявале за доказателство на обещания Месия. И неговите въпроси много внимателно дале отговор и казале, че какво пречи на теб, че ти да не бъдеш Ахмади. И на всека един въпрос той различни начини отговори дале и цел вечер той е проповядвале на приятеля си. И когато върнали сме, когато приятел върнале, тогава този приятел правиле бед и на своето семейство писале. И тези хора са ми показали това писмо, че аз на един селянин съм срещнал, който цел ден съм гледал, че с животни е занимавале, но една цел вечер аз съм гледал, че при него има знанието, като едно море има в него за знанието и той е толкова пъти е челе на книгите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на халифите книги. Всека книга много пъти е челе. Една дъщеря и един син в Сиралион, той е като мисионер. И събрание също било в Сиралион и заради събранието и заради някои други причини той не отишеле на джаназето. Даже не е попитале, че аз да отивам, защото биле заед в събранието. Аллах Таала на него, желанието на неговия баща, Аллах Таала да даде на него възможност, че той да служи на религия и Аллах да даде на него търпение. Той е вакфи зиндagi и Аллах Таала да даде на баща молитви да избъднат за неговите деца. Аллах Таала да даде добро място на него в рая. Амин. И Аллах Таала да даде на всички останалите от семейството да даде търпение. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر